Имам скакалец във фара. Той приятел стои там от поне 5-6 години. Забелязали ли сте как хората понякога използват думата обратно и всъщност не назовават нещо, което е обратно, а просто назовават някаква друга характеристика на предмета или ситуацията. Например, какво е обратното на мен? Дали един огледален мен, който е тук, който съм аз, но съм огледален, или съм се обърнал на обратното, или може би да застана надолу с главата, или може би моята съпруга, защото тя е моето аз в женски род. Кое е обратното на това дърво? Кое е обратното на слънцето? Проблемът е, не знам дали е проблем, но когато говорим за обратното и не се разбираме с отсрещния човек, това е заради липса на отправна точка. Ще се опитам да илюстрирам идеята за отправната точка и за обратното. В математиката, когато говорим за обратно, имаме отрицателни числа. Имаме една скала, където имаме 0. Отдясно на 0-та са положителните числа. Отляво на 0-та са отрицателните числа. Ето отляво отрицателните числа. Противоположното число на 3 е минус 3. Противоположното число на минус 2 е 2. На тук имаме презумпцията, че приемаме 0-та като отправната точка, което не винаги е така. Обратното винаги е свързано с отправната точка. Не можеш да имаш обратно, ако нямаш отправна точка. Например, ако взема числото 1, обратното на числото 1 може да бъде минус 1. Но може да бъде и числото 1 на обратно, просто да го обърнеш на обратно. Ако пък отправната ни точка е девятката, обратното на 1 ще бъде 17, примерно. 17 ли? Чакай сега. 8 числа до 9. И сега от девятката трябва 8 нагоре. Което прави 17, нали така? Ако аз вървя по пътя и някой ми каже, зави на юг, няма да стане. Защото аз не си нося компас със себе си постоянно, за да гледам къде е юг. Аз имам отправна точка себе си. Казва се относителна отправна точка. И на мене някой трябва да ми каже зави надясно или зави наляво. Или продължи напред. За да ми е ясно какво иска да ми каже. Тук отправната точка съм аз. И от тази отправна точка аз вървя напред. Но каква е целта на това видео? Преди всичко. Идеята ми е, че когато разговаряме с хора, ние сме в различен контекст. И не можем да очакваме, че непременно думите ще значат едно и също, както за тях, така и за нас. Не можем да сме сигурни, че когато казваме обратното на това е онова, и да сме сигурни, че отсрещният човек
наистина разбира това, което казваме. Е, скоро прочетох една мисъл, че хората предпочитат да си правят презумпции за отсрещния човек, когато говорят, отколкото наистина да се поинтересуват от него. И това е един от проблемите на комуникацията, че не ни интересува другия човек. Ние искаме да си кажем каквото искаме да си кажем и не ни интересува дори дали той разбира или не разбира това, което казваме. И за мен това не е правилно, защото може да се окаже, че си много логичен и правилно да разсъждаваш, но в общия смисъл на нещата да няма никакво значение колко си прав. Когато някой ти обяснява къде да стигнеш, примерно върви, там има една улица, която на ъгъла има къща, на къщата пише месо, ти зави зад къщата, повърви 50 метра и там ще намериш нещо си. Там ще намериш магазина за чорапи, например. В случая отправната точка е къщата за месо. Защото ако аз си говоря по телефона с някой, той не знае на къде съм се обърнал в момента, за да ми каже зави наляво, зави надясно. Той не може да използва моята отправна точка и трябва да се разбереме за някаква друга отправна точка, която да е валидна и за двамата. И в случая неговата отправна точка, т.е. тази отправна точка, която решаваме да видим, да си съгласяваме се с двамата с тази отправна точка, тя е магазинът за месо, защото и двамата, примерно, можем да четем, знаем как се пише месо. Лесно ще се ориентираме как да го обясниме, така че да ни е ясно. Тук в случая отправната точка е къщата, около която ние правиме един завой. Да, връщаме се на думата обратно. За да имаш значението на думата, трябва да имаш идея от отправната точка. Какво е обратното на мен? Дали един огледален мен, който е тук, който съм аз, но съм огледален, или съм се обърнал на обратното, или може би да застана надолу с главата? Чувал съм, макар че не съм го изследвал в дълбочина, че ракетите, когато излитат, математиката, която се използва, взима за отправна точка Земята. Не взима Слънцето, около което Земята се върти, а Земята. И в това има много смисъл, защото иначе би било прекалено сложна системата. Ако това е Земята, която се върти около Слънцето, Земята прави доста сложно въртене прави. Да речеме, тя се завърта насам, тук няма да рисувам, после се завърта насам, ето я пак Земята, после се завърта насам, пак. Ако аз избера отправна точка Слънцето, с всяка една секунда след която изминава, аз трябва да преизчислявам отново и отново координатите и това няма да ми върши никаква работа. Затова аз трябва да взема, ако ще излитам от Земята с ракетка, ето е ракетката. Ако ще излитам от Земята с ракетка, аз по-добре да използвам Земята като отправна точка, за да мога да се ориентирам. От друга страна, ако ракетата вече лети, може би пак е добре да Земята да е отправната точка, защото всички комуникационни системи са свързани с Земята и ракетата трябва да знае къде е Земята, за да може да комуникира с нея. Без Земята ракетите, такива самостоятелни ракети, като в Междузвездни войни, все още не съществуват. Всички ракети по някакъв начин имат връзка с Земята, за да могат да се управляват. Идеята е, че при комуникацията човек трябва да има отправна точка. И когато човек общува с
Човек, който е извън неговата област или с различни от неговите вярвания, има нужда от момент на уеднаквяване на думите, за да може да се разбираме с този човек, ако наистина ни е грижа, разбира се. Ако не ни е грижа, голяма работа. Но ако ни е грижа, имаме нужда да уеднаквим терминологията, за да можем да приказваме и да се разбираме. Като цяло посланието ми е, когато говорите с някой, когато общувате, бъдете сигурни, че разпознавате и разбирате един на друг отправните си точки, за да може по-добре да разбирате как можете да изкомуникирате своето послание към другия човек. Да го изкомуникирате по начин, по който този друг човек да го разбере. И един библейски пример. Апостол Павел отива на мисионерско пътешествие в Атина, доколкото си спомням. И там той вижда всякакви храмове на идоли, които различните хора почитат. И когато той застава да говори с атиняните, той говори по техния начин, с тяхното разбиране за нещата. Той казва така: виждам, атиняни, че сте много богогодни, защото имате толкова храмове и накрая даже имате един храм, който е храма на неизвестния бог. Значи атиняните са хитри. Те си имат богове, обаче си казват си, може би не сме, нали, може да има някой бог, дето да сме пропуснали. Дайте да си направим храм на неизвестния бог. И Павел започва оттам. Ето този неизвестен бог. Богът, който създаде света, Богът, който създаде хората, Богът, който прави така, че ние да живеем, ето този Бог ми проповядвам аз. Това е пример за комуникация с езика и отправната точка на човекът от среща.